да е хубаво прирязано. Трябва хубав тънък нож, олстър. Ето е тъй като такова. Сега го обръщам и още един път да се долепат наобратно. Да. Виж, че не е трудно и става много бързо. Не ми реже хубаво ножа. Кажи на дядо ти ми тук. Тя направо втаса от ръцете ми. Защото тук е толкова като цвети стана направо. Виж как едно към друго. И още един път и ги обръщаш и тъй. Ето. Виждаш? Да. Ето. Той беше трудното. Сега едно розичка ще направим. Тъй. Тя като втаса става красива. Айде едната тука. Направо отгоре. Айде другата. Много ми е пак тестото за розичка. Оня път е тъй с много тесто. Тъй. Чудно е. Тя за сватба направо, ма. Дай да оженим Иван. Ето е. И сега като в тасато и нещо се опълва, мажем, печем, става обиец.